Летя с колата, нататък, нататък, без края летя. Ай, по-бързо, бе! Какво става, бе? Ще я паля, бе. Че да се обадя на един приятел. Ало? Какво правиш, бе? Абе, ще дойш ли ма дръпнеш, че закъсах тук с колата? Не ме занимай с глупости, бе. Нямам време. Не става. Ще не се обадиш на един. Добре. Баш майсторите са тук на линия. Не гледай само в парче. Ако питаш мен, баб те баш миния. Абе, да не би проблема да е... Проблема е там, че джама е постоянно замъглен. Какво стана, баце? Няма да стане. Трябва да оставим си друг път на момчета. Оставам, ама ми се заминава. Господин Николай Петров, влез сега! За слава не ми се занимава. Какво му е на Николай? Да не биде другирам. Ево прическа, какво пробираш теска? И какво правим сега? Домашно порно. Викаш, защото бе, брато, аз ще викам мацки. Ники, много те обичам. Ясно. Аз пък. Аз пък. Обичам да пуша, да пия и да ям. Абе вие, какво си борите? Ня си ходите. Ако искате да гледате още яки клипове, посетете нашия втори профил Gangster Vlog, където ще видите изразни кадри от нашите клипове и още много яки неща.